Фанданго, Мик от приказки. Чувам аплодисменти. Откъде си това? От град Крумовград. Спал се веднъж в Крумовград. Да. Слушай, Тодоре, ние живеем в Благоевград. Има ли град в името на един град? Не е град. Ще ме извиняват всички от Свиленград, Димитровград, Димитровград, Ботевград и така нататък, да не ги изброяваме всичките. Но спак в Крумовград, да, хванахме с марихуана в Ивайловград и ме пратиха в София с прикачване в Крумовград. Беше много тегаво. Беше много. 2 дена път с камили от Ивайловград за София. Благодаря ти. Иначе браво, Иване! Иначе браво! Това бях преди 30 години, човек. А сега? Кой следва? Следва.